Тук ще се направих свой собствен APG кулски скин в Roblox. Ето как можеш да го направиш и ти. На екраните си в момента виждаш абсолютно всичко, което ще ти трябва, за да създадеш този скин. Всичко това ще ти струва 590 Robux. Първото, което трябва да направим е да махнем Стиви стандартната глава, за да можем да сменяме лицето си. След това ще сложим ето това на зъбено личице. Ще сменим тялото си на Roblox Boy торсо, както ръцете си, така и краката си. Ще сменим скина на кожата си на светло синьо. Клоудинг на Classic Shirts ще сложим синята и на Classic Pants, приятели, ще сложим синьото долнище. Знаете, че аз тренирам бокс. Ще сложим ето тези много яки боксови ръкавици. Ще сложим тази супер реалистична акулска глава, тези слушалки отгоре, waist аксесуари и ще сложим ето тази реалистична акулска опашка. Отиваме на бек и ще добавим кученцето Его! Вижте колко е сладко и дебело. И ето така би трябвало да изглежда финалният ви резултат.